Здравейте! Аз съм Едуард Херман и днес ще разговарям с една жена, родена във Варна, но по-настоящем живееща в Верингероде. Тя е учила класическо пеене при професор Мати Пинкас, учила е право и предучилищна педагогика. Казва, че учи по най-трудният начин, проба, грешка, но пък именно това я прави щастлива. Страстта ѝ са поезията, музиката, театърът, а отскоро и рисуването. Интересите ѝ са животът, хората, безкрайното разпятие между бита и битието, между свобода и дуалност. Очевидно, безкрайно любопитство. Аз бих я нарекал нещо търсач. Тя определя себе си с думите любов, любопитство и лоялност. Темата на днешният ни разговор с моята гостенка е Quo Vadis. Останете до края, за да разберете повече за това, на къде отиваме всички ние. И така, Quo Vadis. С моята гостенка ще пофилософстваме по тази тема. Представям ви Парис Сивириан. Здравей, Парис. Всъщност, на къде отиваме всички ние? Здравейте на всички последователи на подкаста на Едуард. Ако аз имах отговор на този въпрос, нямаше да съм жива, пък аз още мърдам. Всъщност, мисля, че правейки всеки ден крачка след крачка, ако се стараеме да намираме една частица от този отговор, все нещо сме направили. Така е. Движиме се напред, но въпросът е в каква посока. Аз лично не искам да звуча като баба ми, нали, с извинение, но виждам една латентност, виждам едно движение без цел и без посока в повечето хора напоследък. И не говоря само за младите хора, говоря за хора на нашите години, което е за мен лично е много страшно, защото големи зрели хора би трябвало да имат цел, да имат посока, да я следват, да я гонят. А повечето хора като че ли са се оставили на течението, на къде ги отнесе вятъра. Аз сега малко ще те изненадам. Добре. Защото ще опонирам на тезата ти. О, не, не искам да слушам повече. Няма проблем. Но аз лично не виждам нищо страшно в това да се рееш без цел и посока и всъщност да се оставиш на битието да те води. Аз винаги възприемам живеенето като такова, го възприемам като едно брамово движение. Вярвам безкрайно в мощта на онова, което е, било е, е и ще бъде. Не знам как се казва, по различен начин го наричат различни хора, но има един много голям закон, който движи абсолютно всичко и в този закон, онова, което ние възприемаме и наричаме хаос, всъщност е подчинен на много ясни, много, много прости правила и ако ти се движиш по тези правила, всеки от нас е една енергийна частица, която ходи някъде в пространство-времето и никак не е задължително да се движиме в еднаква посока или да следваме още по-малко, да преследваме някаква цел. Затова, защото всъщност онова, което наистина мисля, че не е важно да имаш посока и цел. Важното е в каквато и посока и с каквато и цел да се движиш, да генерираш в себе си, да увеличаваш светлото в себе си, енергията си да увеличаваш. И наистина мисля, че това е големия смисъл изобщо да сме тук. Добре, аз съм съгласен с тебе. И за това да целите и посоките, значи ще бъдем лъч, значи повече светлина. Аз съм съгласен с... Това да целите и посоките, найс. Съгласен съм с тебе, в физиката, нали, има такова понятие за реда в хаоса и че хаоса не е без съвсем без посока и без насока, но аз по-скоро визирах точно това липсата на визия,
липсата на на търсене на светлина. По-скоро хората са се отдали на това да бъдат някъде в сенките, а не да търсят светлината, не да търсят пътя, който им ги води към светлината, а по-скоро по най-ниската точка на съпротивление да стигнат от точка А до точка Б, т.е. от раждането до смъртта. Никъде не ни е обещано, че всички ще бъдем сладки, прекрасни светлички и като снежинки бели. Всичко, за което ти говориш, е част от голямото цяло. Истината е, че по-скоро си мисля, че ти визираш някакво по-в социален контекст, ги разглеждаш нещата. Включително, да. Докато аз малко в по-глобален контекст ги разглеждам, но ако слезем в социалния контекст, за който ти говориш, аз лично наблюдавам, аз не съм вече в първа младост, да не говорим, че и втората преминава. Нямам наблюдение над хората, над съвсем младите хора, или по-скоро имам, но те са, да кажем, дистанцирани, отдалечени тези наблюдения. Онова, което моето пътешествие всъщност в търсене на смисъла и на моя отговор на въпроса «Кво вадис?» върви не отвътре навън, а по-скоро обратно, отвън навътре. Уважаеми, създаването на тези клипове е работа, която ангажира времето и труда на няколко човека. Начинанието е скъпо и среща силен отпор от страна на политическия елит в България. Ако искате да ни помогнете в борбата срещу унищожението на българската култура, може да ни подкрепите, като изгледате този клип до край, натиснете бутона лайк и след това го споделите със своите приятели. За тези от вас, които биха желали да ни подкрепят и финансово, със стойността на една кутия цигари на месец, предлагаме възможността да ни последват и да се абонират за каналът ни в Patreon. Там ще може да видите пълните епизоди без цензура и без монтаж. Разчитаме на вас, защото ако вие не пожелаете да спасите българската култура, никой друг няма да го направи. Благодаря ви! И голямата ми убеденост е, че ако хората, ако ти възприемаш целостта като отклонение от пътя към светлината, като бягство или приютяване в сенките, повярвай ми, аз наистина не виждам нищо лошо, защото ти първо не можеш да следваш светлина, ако не познаваш мрака. Ако не си познал мрака, няма как да следваш светлината. Второ, не на всеки е дадено да бъде светъл. В нашата цивилизация, така да кажем, в книгата голямата, която Библия наричаме, там има ангели, има и паднали ангели. Нито един от тях не е маловажен. Луцифер има същата стойност, и то е много смешно, че името на Луцифер е Луцифер, светлина идва. Няма как да съществува плюса без минуса. Мисля, че най-важното нещо, което човек за себе си трябва да намери, е вътрешния баланс между този плюс и минус и някак да се смири с този баланс. Собствената си вътрешна везна да уравновеси. Ако успеем това да го направим, ще станем това, за което ти говориш и към което явно ти имаш повик вътрешен. Да има някаква синхронност, да има някакво общо движение, да има някаква визия, казваш ти. Визия, аз съм сигурна, че всеки един човек, и ти, и аз, и всеки един, има някаква вътрешна визия за себе си. В моите 60 години обаче разбрах едно нещо. Няма да променя нито една точка от това, което ме заобикаля, ако не променя себе си. И това е толкова изтъркано и клиширано, това, което говоря. Обаче, смисъл на клишета е, че са много големи истини. Следните 2 години аз правя това. Питаш ме на къде отивам. Навътре в себе си. Ясно. Добре, аз искам да уточня посоката, в която се опитвам да заведа разговора ни. Имах предвид, че хората са станали много затворени, много, как да го кажа,
движат се повече в тъмното, като че ли няма вече желание човек да помогне на човека. Някак си, нали, аз разбирам, че егоизма е полезен, но егоцентризма вече не е, поне според мене. Виждам как хората изпростяват, как хората спират да се интересуват от каквото и да било. Това не е възвишено. Значи, мисля, че малко съм обезпокоена от това, което ми казваш. В този план съм обезпокоена, защото всеки от нас се движи в някаква... Ние общо взето на равнинно ниво ги разглеждаме нещата. Всеки от нас се движи в някаква негова равнина. В тази равнина някак си привличаме, всеки от нас привлича онова, което самия той е. Аз трябва да ти кажа, че съм, никак не споделям това, което ти... теб те притеснява, защото наблюденията ми върху поколението на сина ми, това е, сина ми е на около 35 години, върху поколението, малко, едно поколение след него, 27-8 годишните хора, наблюдавайки ги, да, техните ценности са много различни от моите, но те в никакъв случай не са по-лоши или добри, ако можем въобще да се говори така за ценности. И те имат, да, много различни от моите ценности. И една от различията, нашето поколение, защото ти преди малко за нашето поколение говореше, нашето поколение беше, аз с възрастта все повече отричам образователните системи. Все по-агресивно ги отричам, опитвам се някак да се овладея в тази посока, но ги отричам защо? Защото поради... Много са причините, няма да ги изрежем, защото не са тема на нашия разговор, но по една или друга причина образователните системи вкарват мисленето, същината на човека в една рамка, да, в едно квадратче и стават главите квадратни. Когато човек, нашето поколение е изключително повредено в тази посока от към квадратните глави. Ние сме ярки представители на квадратните глави. Нас са ни учили, че трябва да бъдем алтруисти, че трябва да помагаш на другачето. Нали, имахме там едни правила от чавдарче, пионерче, цетера, цетера, аз си комсомолче съм била даже, като ме изключат. През цялото време ти следваш някакви правила, които са базирани на ценности, които са ти наложени, привнесени, а не са от тебе самия изстрадани, извървяни, проживяни, проумяни. Нямаш доверие в тези ценности от себе си, а имаш наложена някаква задължителност. В този ред на мисли, за егоизма, понеже каза, и защото аз имам много лична концепция, за мен егоизма е свойство на материята. Няма материя, която да е оцеляла без егоизъм. Отделно от това, ако гледаме, нали, от в по-висок план, ако погледнем нещата, за мен материята изобщо се явява една забавена енергия. Когато енергията се забави, тя се става материална. Значи ние сме попаднали сме по една или друга причина, сигурно има причини, няма как да ги знаем, в тази материална среда. Ние сме натежали сме, така да кажем. Докато сме натежали, значи ние трябва тук да се научим как да се избавим от тази тежест, да изгорим колко може да се гори и да си скочим, нали, да си продължим нататък, където сме тръгнали. Аз да ти кажа откровено, към теша дата не знам дори всъщност на къде върви моята частичка енергия. Оттам нацетне нямам никакво основание да, как се казва, да някакъв негатив или някакво разочарование да трупам, към който и да било, който върви по неговия път. На някой път му може би минава през болка, на някой минава може би през престъпление. На някой път му може би минава през много разочарование. Един Господ знае, общо казано, откъде минава пътя на хората. Но това, което наблюдавам като генерална тенденция, гледайки тези поколения, които ти споменах преди мъничко на сина ми, тези след него, тези мъничките пък тук, които наблюдавам, които са съвсем различни, виждам как променя се ценностната система и най-вече падат тези ограниченията на квадрат. За мен това е, за мен, аз гледам на това като огромен пробив. Защото в момента, в който започнеш да поставиш под съмнение всяко нещо, което ти е наложено като истина отвън, и започнеш да търсиш един съвсем друга тема е дали имаш, нали, какви средства за търсене разполагаш, какъв потенциал имаш да достигнеш до дълбини на търсенето. Това е съвсем отделна тема. Но ти, самия факт, че имаш някаква опция
да нямаш ограничения и да търсиш, за мен това вече е пробив. И в този ред на мисли, не гледам с страх, с негатив, с разочарование на това, което се случва в социума или в каквото и да било, а гледам като на необходим, да, труден, да, болезнен, но необходим път да бъде извървян, за да се онова голямото нещо, той лъч, за който говорихме, нали, дето по една или друга причина е в еднаква посока и с еднакво движение, с еднаква скорост се движи, някак да продължи нататък да върви, т.е. нашата цивилизация, ако ще да го кажем, но някак да премина нататък. Сега доколко ще не имат, ще бъдем, като гледам, нали, през доста болка ще минем, през доста, нали, трансформации ще минем, през нещо ще минем. Но съм сигурна, че вървиме в правилната, голямата посока е правилна. И затова опитвам се някак да захраня твой, как се казва, оптимизъм. Защото разпознавам някакъв, айде няма да го нарека скепсис, не и песимизъм, но да кажем така по-задълбочено вглеждане в сенчестата страна на нещата. Always look at the bright side of life. Това мисля, че трябва да се опитаме да правим и това е начинът, по който сами себе си да изсвърлим. Добре, аз обаче мисля, че има начин да бъде по-лесно, защото да, егоизма, както казахме, той е необходимост, но въпреки това, като общество се справяме по-лесно с нещата, а и смятам, че когато хората са по-добри, те по-лесно се движат. Виждал ли си хората как действат в екстрем? Да. Аз съм страшно изненадана, даже не изненадана, аз съм страшно вдъхновена от това как хората действат в екстрем. В екстрем хората абсолютно на подсъзнателно ниво се обединяват. Не винаги, за съжаление. Абсолютно на подсъзнателно ниво започват да правят неща един за друг. Тоест някак на подсъзнателно ниво на паметта на ДНК правят така, че цялото да върви напред, че цялото да оцелее. Така, това е страшно успокояващо и страшно хубаво. Гледам как, ако някъде кажеш, че има някой конкретен човек, има нужда от помощ, най-прост пример ти дам. Някой пуска съобщение, че някой е тежко болен, има нужда от помощ. Значи за дни, разбира се, ако това е достатъчно осветено здобие, защото информацията също, ние живеем във времето на информацията, а и мисля, че винаги сме живели в него, но сега го разбираме. Значи информацията е много важно нещо. В момента, в който добият информация за това, че някой има нужда от помощ, страшно много хора веднага се включват, за да помогнат. Това е, ще кажеш някой, нали, имаме нужда от индулгенции. И в повечето случаи, така скептиците по този начин. Не, и циниците, да кажем. Да, това е по-скоро цинизъм, но аз това, което ти казваш, го наблюдавам в Германия, наблюдавал съм го в Англия, но за съжаление в България не. И точно, понеже моята насока, нали, на подкаста, насоката е за България, за българските хора, за българския народ, точно това е, което ме притеснява, че след като го има в другите народи, защо в нашия народ така изведнъж тези неща изчезнаха? Не знам ли всъщност изведнъж, нали, четейки Вазов, виждаме горе-долу същото описано. Може би Единството в нашия народ в много по-голяма степен, отколкото в другите народи, според мен. Ако въобще можем да делиме света на народи, защото това деление на мен лично ми е все по-чуждо, аз самата знаеш, и ти, може би в някаква степен, ние сме така полинационални, така че. Аз да, ли, конкретно. И аз съм така. Това с народите малко рудимент, но така или иначе, в нашия народ, който ние казваме на населението на България, това го има в много голяма степен. В моето детство, той има. Това са неща, които наистина са родова памет. В моето детство, на улицата, в къщата, в която аз израснах, при моята баба в Шумен, живееше в едната къща, в средната живееше баба ми, отдясно живееше Леля Фатме, която беше туркиня, а Ишето отляво беше циганка. И тези три вдовици, и трите вдовици, заедно с една баба Юргица, която не беше вдовица, от другата страна на улицата, тези четири жени, като четири костенурки, на които се крепи света, те крепяха свят. Разбираш ли, всичко заедно правеха. Ама това беше. Това нещо от мен е останало, като памет. Това беше, а сега не е така. Ама така е.
Така е. И ще ви кажа защо. Връщам се сега във Варна. Сега преди 2 месеца. Се прибирам в отпуск за 10 дена и съм поканена на гости на много близък мой приятел. Твърде заможен човек, с много качества, много сме близки от много години, отиваме на гости. Той живее в едно Ориндж Каунти около Варна, в едно село, което нарича Тоскана, на едно много хубаво място, което обаче нали, с все още работеща са инфраструктура. И ние отиваме с една кола, която там скъсва съединител. Пристигаме и скъсваме съединител. Там са гости в този дом, там има хора събрани, нали, купон ще става. И човека оставя гости, оставя абсолютно всичко, излиза навън в един кал до колене, Вади една джипка, стара, качва се на тая джипка, вади колата, качва мъжа ми в тая кола, кара го до Варна, в най-големия дъжд, това беше ден, в който много, много силно валя. И го прави, а той дори не се замисля, разбираш ли, той го прави просто. И това съм го виждала на милиони места. Мисля, че трябва да спрем да казваме, че нацията ни е мързелива, че нацията ни е неотзивчива, че е закоравяла от към сърце. Мисля, че това нещо не трябва да спрем да го казваме, трябва да спрем да го мислиме. Мисля, че трябва да почнем да се вглеждаме един друг, да спрем един друг да се отричаме, да спреме тази канадска, дето един между друг я правиме. Баща ми на времето казваше, ние, моето момиче, сме една нация от ярки индивидуалности. Ние сме един конгломерат от изключително ярки индивидуалности. Когато има, това е много голяма сила духовно за мен. Тя, когато има толкова ярка индивидуалност, именно заради егото, което аз, осъзнатото его за мен е безкрайно полезно и нужно нещо. Неосъзнатото, така пуснатото на самотек его е това, за което ти говориш, това е вредното е. Но то, така, осъзнатото его, а колкото по-ярка индивидуалността, толкова по-трудно тя се синхронизира с други подобни. Но в това криене между тези силни духовности, в това триене се генерира за мене тази родова памет, тези истински ценности. Мисля, че точно там се генерират. Мисля, че точно в това е силата на нашата нация. Не знам дали си чувал. Много се говори. Сега в момента изключително популярно е да се говори за духовност, за израстване, ецетера, бла-бла-бла. В цялата тази дунама, единственото вярно зърно, което аз намирам, или се говори, че бъдещето, ерата на Водолея, ерата, в която България ще и българския народ всъщност, българския дух, ще бъде един водещ дух. Бай Петър Дънов е говорил, и не само той. Много хора го казват, че изтока е пазителен на духовността. Това е факт. Нашата нация в цялата си многоликост, защото ние сме, кой не е минал там, той не е фърлил семе. Така е. Аз намирам много хубаво в това, защото това фърлено семе от всички нации, дето са минали и фърлени семе, както най-лошите, разбира се, но така и най-хубавите качества се усвояват. И аз наистина вярвам в духовния ръст на моя народ. Аз вярвам. Другото, в което вярвам, ние с тебе сме емигранти. Ние с теб, аз казвам го в шип потреба използването на тази дума. Защото в един толкова мъничък свят да се говори за миграция е толкова смешно, че така. Но да, ние в рамките на границите, на квадратите на държавите, ние с теб сме мигранти. Аз винаги съм се шашкала от това, че нямам носталгично чувство, защото казват, че човек носи под черупката си, носи цялото смитие. Тоест, аз нося със себе си всичко. Страната си, хората си, приятелите си, детето си. Абсолютно всичко ми е под черупката. Там никой не може, нито мога да влезе, нито мога да го вземе. Където и да се намаз да го пратиш, се дай ще бъде. Аз ще бъда българка от арменски корени и намаз. Където и да ме пратиш. Но тук нямам носталгично чувство. И нямам, тук много интересно, че се научих в Германия. То е голямо училище, Германия, не знам с тебе как е. За мен е голямо училище. В този порядък, тук са много квадратни хората, в много отношения. Но в този порядък, една такава ярка индивидуалност, която аз съявявам представител на собствената си нация, предполагам, че и за тебе бъжи това,
ти започваш толкова ясно да виждаш собствените си качества, собствените си недостатъци, да избистраш самичък себе си да избистраш, че даже само за той си струва човек да излезе, да напуснеш очертанието на комфорта си, зоната на комфорта си, да излезеш от комфорта си, да се набудеш големите, няма да кажа думичката, и да се видиш как реагираш. Е, поне говорим за какво вадиш. Значи, докато не наджабаш в големия борч, никога няма да разбереш какво вадиш. Като си говорим за емигрантство, ще ти кажа примерно какви са моите наблюдения. Много интересно, но първо аз наистина също никога не съм имал чувство за носталгия. Не знам защо. Някак си винаги съм възприемал, че аз живея в Европа. Нали, не живея в България, живея в Европа. Цялото това място географско съм го възприемал като моето си място. Така че не съм имал носталгични трепети. Може би защото живеем в ерата на много лесната комуникация. Не съм изпитвал силна липса на приятели, роднини, винаги мога да ги чуя. Това определено помага, но забелязвам конкретно в хората от изтока най-вече. Говоря за бившите социалистически страни, както и съответно източните народи. Забелязвам, че те, точно обратното на мене и на тебе, страшно много носталгия изпитват, не желаят да бъдат приобщени и живеят на малки общества, като по този начин те не разкриват потенциала си, за който ти говори, защото факт е, Германия, а и не само, е голяма школа. Ти си принуден в даден момент да покажеш най-доброто от себе си, да надскочиш границите си, да излезеш от зоната си на комфорт. Докато тези хора, те живеят в едни малки общества, знаят, че не показват всичко от себе си, но просто, абе, добре си ние така, тук ще поработим 1-2-3-5 години и ще се върнем в България. Някои от тях умират, но с идеята, че те ще се върнат в България, че те са тук за малко, по 30 години. За мен това е тесногръдо и точно това показва, че хората са станали твърде, даже не и егоистични, те са станали твърде глупави, за да могат да живеят в нормални общества, в голямо общество. Те живеят в някакви племена. Българи работят само в български фирми, евентуално, нали, говорим за тук за Германия, евентуално в руски, рускоговорящите си работят там, имат си собствени кръгове, където се движат и излизат, не ходят по театри, не ходят по концерти. И единственото нещо е... До тези квадрати, за които в началото говорим с теб. Така и... Аз много добре разбирам ти какво визираш, защото аз също наблюдавам как се държат хората от арабските страни, които идват тук, говорят за бежанците, хората от източния блок, бившия социалистически блок, които идват и се установяват за постоянно тук. Сега напоследък много пресен пример с украинците, които са украинските бежанци, които дойдоха в Германия и бяха приети. Интеграцията, за която ти говориш, това е един двустранен процес. За жалост, Европа, за която ти споменаваш, нали, която ни е общ дом по някакъв начин. Макар че аз гледам той света ни е общ дом, но дано да го разбереме по-бързичко, нали, да го осмислиме, че света е общ дом и че да пазиш идентичността си. Така, идвайки на едно ново място, когато ти си чуш на мястото, за самото място говорим, чисто физически план. Okay. Има едни... навсякъде, най-просто, най-вулгарно казано, има една определена температура. Всяко място има една определена температура. Ако ти идваш с шаечните си дрехи и застанеш на средата на етиопската пустиня, на теб ще ти бъде дискомфортно,
и на тези, които са около теб, ще им бъде дискомфортно, защото ти в твоя шай, общо взето се чуят мукли си къси, на теб ще е топло. Когато тръгнеш за някъде, т.е. когато тръгнеш да излизаш от зоната си на комфорт, решавайки да занесеш правилата си и твоята си температура, и отидайки в етиопската пустиня, ти да искаш веднага да ти се предостави на тебе 23 градуса температура, защото това е температурата, когато твоето тяло най-добре се чувства, няма как да стане. Т.е. на времето, когато моите деди са дошли в България, защото ние сме преселници, родът ми е преселнически род по майката на баща ми. Планетата в Турция и те пристигат в България. Какво прави България? Тази лошата България с кофтото българи. България дава на всички арменци, бежанци, земя, къщи, право да работят. Тоест всички условия да се интегрират. Ти познаваш ли неинтегриран арменец? Защото аз не познавам. И аз. Всички арменци, които аз познавам, включително моите роднини, са на 100 интегрирани. Да не говоря, че собствената ми леля, която може би ще гледа този подкаст, собствената ми леля казва, значи, тя изживява себе си като българка. Тя е родена в България. Тя е... учила в България, тя работила в България, тя сега е един възрастен човек в пенсия, разбира се, но така или иначе през ден аз получавам от нея някакви клипове с народна музика, с българи, върнете се в страната и така нататък. Т.е. тя страда от това, че аз съм в Германия. Защото тя смята, че тези, които не живеят в България, българи, които не живеят в България, са... Няма да кажа предатели, защото тя не го мисли така, но да, някъде вътре на подсъзнателно ниво, може би точно това се мисли. Ако една страна иска да създаде условия за интеграция на едно малцинство, независимо от къде е, тя трябва да ги постави в равни условия със собствените си граждани. А ако малцинството иска също да се интегрира, то трябва да се съобразява с правилата на това място. Ако не се съобразява с правилата на това място, значи той не иска да се интегрира. От хората, които идват от Близкия изток тук, аз наблюдавам, че те искат да дойдат тук, да ползват плюсовете на социалната система на Германия, на пенсионната система на Германия, да ползват всичките благини, които Германия дава, и в същото време Германия да накара да се съобразява с техния бит, култура, нрави, обичаи. Това няма как да стане. Дори в нашето толерантно общество, нещо, което аз крайно, да кажем, че едно от нещата, към които се отнасям наистина негативно, е тази толерантия, която ни кара всички да бъдем сладки и прекрасни. Ми не сме всички сладки и прекрасни. Точно така, да си дойдеме на думата за налагането на мнението, което не е стана дума. Но аз си мисля, че това, за което говорим, т.е. че хората трудно се интегрират, особено от изтока напоследък, се дължи по-скоро на липсата на познание и на четене. Защо? Аз и ти сме отраснали в такива семейства, в които чели сме много книги, по-голямата част от действието, които се е развило в Европа. На практика, аз преди да посетя Париж съм ходил там 300 пъти, четейки някаква книга, гледайки някакви картини. Лондон, Франкфурт, Берлин. Бил съм къде ли не, във въображението си съм бил. Дори сега, когато отида в някой град, за който съм чел някоя книга, да кажем Ремарки или нещо, нали, много са такива книги. Аз съм бил там, аз вече знам нравите на хората, познавам улици някои дори. Едно от нещата, които направих, когато дойдох в Германия, едно от първите неща, казах, аз отивам на Цук Шпице. Защо? Защото Кеслер ми е любим автор. А той обяснява, че зимен коледен роман можеш да, през лятото можеш да написеш само на Цук Шпице, защото само там има сняг. И това ми беше цел. Тоест аз познавам, знам хората, познавам менталитета им, познавам обстановката. Тези хора, за които аз ти говоря, те не са прочели повече от две книги, нали, да кажем Винету. Те няма как да се интегрират, защото те не познават нищо тук, те не са подготвени въобще, когато идват. Значи, има два вида... Има два вида привнесени мигранти, така да кажем. Едните
са такива, които по собствено желание, както аз и ти, са напуснали една точка А и са се преместили в една точка Б, водени от най-различни мотиви, може да има един човек, за да се премести в пространството. Има едни такива, други обаче, които не по собствено желание са напуснали. Например, аз работя в хотела, в който аз работя, има едно семейство, които са от Сирия, християни, и които са бежанци. С трите си деца са се пренесли тук поради събитията в ситуацията в Сирия. Тези хора по никакъв начин не биха дошли. Той мечтае, той е човек на 49 години в момента. Единствената мечта, която има, даже днеска говорихме за това, единствената мечта, която той човек има, е да може някога да се успокоят нещата в неговата страна. Той тук да... Той работят абсолютно всички в неговото семейство. Децата му трети, той и съпругата му работят и събират някакви пари, опитват се да направят така, че да могат да съберат някакви средства, с които, връщайки се в Сирия, да създадат една фирма, искам да направя, която да е с името на майка ми и която да помага на хора, които са имат проблеми, защото в Сирия има много, страшно много бедни хора, които нямат възможности да им се даде мъничко подкрепа от някъде да им дойде. И той наистина го иска това нещо. Той човек не е много умен. В никакъв случай не е чел повече от 5 книги. Но паметта на рода му, да кажем, или пътя, по който неговото племе, каквото щеш, са вървели, са изкристализирали едни ценности, базисни, които в този човек грижа за ближния, за другия до тебе. Грижа за собственото ти семейство. Уважение и респект към хората, с които работиш и живееш. Това са неща, които не се учат ни в книги, ни където и те в живот се учат. В този миг, нали, в този ред на мисли, нали, имаше една приказка, че моите университети има една книжка. Най-големият университет наистина е живот. Така е, съгласен. Аз познавам един преди много години във Варна. Направих първата верига за магазини дрехи втора употреба, които бяха големи, с закачалки. И всъщност първият магазин такъв, който се появи изобщо в България, на приятелката ти дело, Мъпет Мак в Варна беше. И там собственикът на фирмата, за която тогава работех, е турски гражданин, турчин, но много дълго време, от дълги години, интегриран в Германия. В Бремерхафен живее и до днес. И той беше, значи, той от 30 години в Германия. Децата му учат в Германия, те почти не говорят турски, нали, но менталитета на квадрата, защото той квадрата не е само социализъм, той квадрата има много очертания, много различни форми модели. Така. Менталитета си остава и този човек беше назначил за управители на фирмата си едни хора, много разнородни по происхода си. Едни от тях бяха от Турготлу. Аз, за мен това име Турготлу е място на тотална духовна нищета. Тоест тези хора са излязли от землянките буквално и ги носещи в България, която вече е една европейска страна, нали, станала, и ти ги насаждаш да бъдат управители на една фирма. Много от тях, единственото, което бяха учили, беше Корана в Турготлу. Всички те знаят Корана и да смятат до 10. Нали, на десетици, стотици, но до 10. И имаше един, който беше с висше образование. От Анкара, едно момче, с висше образование, наистина много интелигентен, наистина много чел, наистина много знаеш. Искам да ти кажа, че като менталитет, като реакция на действителността, разликата между тези съвършено различни по образователен ценз хора беше нулев. Реакцията на действителността им беше абсолютно сходна. Именно поради тази за ценности говорим. Защото начетеността, ерудицията на тройката много рядко, изключително рядко повлиява базата. Базата, малко като марксизъм, може би звучи като марксизъм, но Бога ми вярно е. Базата се генерира в корените ти, в потеклото ти, в произхода ти. Там се генерира базата. Има един приятел, Зевзек, който има така шега. Имаме си лав. Един човек кое го определя? Произхода, образованието, обноските. Това
просто е желязна парадигма на стойностите. Произхода ти, там където е корена, образованието, това, което ти е настройка, и обноските, това е лустрото, което дали ще добиеш, дали няма да добиеш, това вече няма значение. Но да, всъщност има значение, защото ако ние с тебе бяхме малко по-устросани, особено ти, ако беше малко по-устросан, нямаше да дефинираш някого като глупав или умен, защото реално от чия вишка определяме някой като глупав или умен? От чия можем да определим, освен от собствената си? Нито аз, нито ти сме достатъчно висока вишка, за да можем наистина да погледнем в цялост. Нали? В цялост, то всъщност цялост гледа само един и ние него не го познаваме. Той дето гледа в цялост. Но кой от нас, хората, може толкова високо да стигне, всъщност стигат единици, може би, да наистина успява да прогледнат в тая цялост и да видят, че всъщност, ако ние осмислим, че сме еднакви, че ни различават толкова малки детайли, ма толкова малки, и те всичките са в квадратите. И ако се опитаме да си разчупим собствените квадрати, защото аз твоите квадрати не мога да ги разчупя, аз не знам дори кои са те. Нито ти моите. Но всеки, ако се опита собствените си квадрати да разчупи, да приемеш другия, ма със сърцето си да го приемеш, не по постановление директиви на Евросъюза или по някакви толерантски парадигми там, да го приемеш със сърцето, че ми различен е от мене. Но това не го прави нито по-малко, нито повече. Естествено. Не е чел, колкото аз съм чел, но може би имаше една в Нова Загора, и около Нова Загора има едно село Кортен, не знам дали си го чувал. Много добре. Село Кортен, това е място, където се отглеждат лозите. Всъщност лозарството в България, оттам се корени, там се отглеждат младите лозички, които се засяват после. Кортен е изключителен район, просто за мен е много свято място. Там имаше една на мъжа ми учинайка Кина. Аз за тая жена съм писала. Значи, това е един човек, който едва ли е имал повече от 8 клас образование, не съм сигурна дали е имал 8 клас. Не искам да лъжа. Като я видях за първи път тази жена, тя беше като дърво, боса, на средата на един двор, кален двор, лято, тя боса с една престилка, ръцете й под престилката и краката й на земята. Като корени на дърво, тези крака в тази земя бяха, Едвард. Като едни сини очи, една бяла коса, и ти гледаш, сякаш гледаш майката природа. Тази жена знае за този живот. Знае отговор на този въпрос, кво вадис, милион пъти по-добре от мен, която съм изчела несравнима повече книжки от нея. Образовала съм се в най-различни посоки да образовала. Търсила съм като свободен електрон, съм се щукала навсякъде, за да намеря отговорите си. А тя си е вървяла по пътя от къра до къща, от къща до къра, от къра до къща, от къща до къра. И в праха на тази земя е получавала онова знание, дето аз 300 живота да изживея, няма да го получа. Моите дълбоки уважения към такива хора. Как да го кажа, ние сме нищо, което не е с земята свързано, с кълта, от която идваме, не е истинско. Всичко, което е истинско, е свързано с кълта, от която идваме. И едва онова, което на тая кал и дава дух, е кръвта. За мен в тази посока аз се движа към отговора на моя въпрос, на къде отиваме, къде сме тръгнали. Аз съм на никъде съм още от моя отговор. Не мисля, че баща ми на 96 миналата година на 11 ноември се отиде. Като така избра, отиде си. Мисля, че си отиде тогава, когато че избрал да си отиде тогава, когато е разбрал за себе си, че на този план, в тъс материална форма, няма да го разбере този отговор. Трябва да мина нататък и мина. Като тръгваш да ми каза, че отива на Сириус. Сигурно на Сириус ще търси къде отива. Но мисля, че да. Мисля, че докато сме тук материални, такива каквито сме, първо не трябва. Много готино го беше писал. Ей, Радичков, велик автор е Радичков. Най-добрият за мен е български автор. Никога не трябва да забравяме, че сме пръст. Оттам идваме и това ще станем на този етап от трасето, от голямото бягане. Това е положението. Ако вземем да се изживяваме като по-виша пръст, като златна пръст, като не знам какъв пръст, жалко за нас. Така е.
деца трябва да четем книги не за друго. Трябва, като казвам, в никакъв случай няма задължителност в това. Не за друго, а за всяка прочетена книга е диалог с този, който е написал. Тоест, четейки книгата, аз говоря с този, с автора. Винаги е хубаво да познаваш повече хора. Аз обичам да чета нещата, които ти пишеш, знаеш това. Благодаря. Защото, когато говориме с тебе, и в мен, и в тебе, ще, нали, има едни стопери, едни табута вътрешни, едни не знам си какви неща, еднака има суета, дето ще се раздърдори в някакъв момент и ще ни попречи на реалния диалог. Ще ни попречи наистина да се чуем. Когато аз чета това, което си написал, аз с моето вътрешно, чета твоето вътрешно. И тогава те чувам. И тогава няма суета, абсолютно нищо няма. Тогава просто си говорим. Да, на мен лично... трябва да се чете, да. На мен лично винаги ми е било по-лесно. Или ако стигнем, дай Боже, да стигнем до онзи, до нази освободеност на общуването, в която можеш да говориш с другия без никакви табута, без никакви стопери, абсолютно едно към едно, без да ти пука, какво ще ти помисли или какво. Общо взето не бива и да ни пука. Може би тогава ще спрем да се квалифицираме един друг като умни, глупави, добри, лоши и ще започнем да гледаме на себе си като на част от някакво голямо цяло, което някак си, аз между другото много вярвам, че това в България ще се случи много скоро. Много вярвам това нещо. Наречи го интуиция, наречи го някакъв вътрешен поглед върху течението на събитията, върху това, което... Когато толкова много негатив на едно място е концентриран, както в нашата страна в момента, когато толкова много търканията между тези ярки индивидуалности, за които говорихме, то направо се чува как се триенето, това във всички случаи ще доведе до спишка такава, която ще отвори много от нашата същина като хора, като принадлежни на тази земя. И мисля, че наистина имам такава вяра. Абсолютно не е само на приказки. Да прекъсна за малко. Време е за реклама да си да направя. Добре де, аз за какво дойдох? В момент да се събера. Айде бе, идвайте! Идвайте, че почнах да снимам. Айде, идвайте. Така, събрах се. Скъпи приятели, един момент, който е абсолютно неизбежен. Сега е времето да ви помоля за вашата подкрепа, да подкрепите подкаста, да се абонирате в Patreon, да лайквате видеята в YouTube, да ги споделяте, да привлечеме колкото може повече хора да ги гледат, защото това е единствения начин канала да стане популярен и да почне да води до някаква полза. Само по себе си правенето на този канал е доста трудоемко, също така е доста скъпо, колкото и да не ви се вярва. Така че за тези от вас, които имат желание да ме подкрепят с дребни суми на месец, остава канала в Patreon, където ако се абонирате за платения канал, ще можете да виждате пълните записи без цензура, без изрязани моменти, а също така работния процес, който се случва по време на снимките, как се монтират клиповете и други такива приятни и интересни неща. Благодаря ви! А ако намирате смисъл в труда, който влагаме, може да ни подкрепите и финансово. Линк към PayPal ще намерите в описанието на това видео. Аз съм много съгласен с всичко, което казваш. Просто исках да кажа, че когато човек чете книги,
той е много по-склонен да приема различията между хората, различията между народите, различията между традициите. Докато колкото по нискограмотен, не необразован, нискограмотен е човек, толкова по-трудно възприема чуждите традиции, чуждите обичаи. Смятам, че това, в което са се превърнали повечето българи, е снафи. Те просто, тъй като вече няма тази връзка, за която ти говориш, с земята, с местото, са забравили да бъдат хора. Те живеят в една еславска среда с едни фалшиви ценности, всичко за тях е материално и нищо духовно не ги храни и не ги радва. Искам да си поговорим за изкуството, защото ти самата си творец и то сериозен, творец. И смятам, че всичко това, което говориш, е на база именно на това, че ти си творец, че твоята душа е творческа. А не защото, в смисъл, ако не беше такъв човек, едва ли щеше да разсъждаваш по този начин, щеше да си капаците, квадратната глава и не ги приемам, не ме интересуват и така нататък. Разкажи ми за изкуството в теб, какво ти дава то, защо го търсиш? Значи първо, това с творец, тая думичка аз много не я приемам. Затова защото ние всички, които каквото и да било правят, каквото и да било, от една грънца да направиш, до един хляб да изпечеш или до една програма компютърна да създадеш, абсолютно всичко е въпрос на вдъхновение. Точно така, това е творчество. Онова, което на което наричаме вдъхновение, няма нищо общо с материалния ни свят. Той е, казват му, инсайт, му казват, модерна дума, много модерна, да, инсайт. Така, тези инсайти, според мене, идват, аз не случайно ти казах в предварителния ни разговор, че всъщност големият въпрос е в безкрайното разпятие между битието и бита. Ние щем или не щем, сме в тази реалност, в тази материя сме на кръста. Там, където се пресичат, на пресечната точка между материалността и вертикалата. Вертикалата, която идва от низините, от най-тъмния мрак и води към най-голямата светлина. Така, там на пресечната точка сме ние добре дошли на кръста. Онова, което наричаме вдъхновение, идва от там, от най-високото място, от точката на най-високата светлина. Винаги съм гледала на хората, които се опитват да през материалност да постигнат някаква духовност, т.е. хората, които се занимават с така нареченото изкуство. Винаги съм гледала на тях като на камбани, които отзвучават някаква истина от там, от високото, която идва и е предназначена за точно определен брой хора. Т.е. едно нещо, което е казал един поет, един писател, един художник, един музикант или какъвто щеш. Човек, който прави нещо, което наричат изкуство, то е едно изречение отгоре, което трябва да стигне до нечие ухо, конкретни уши. И ти си просто оная камбана, и знаеш, има едни дълги поредици от най-различни камбани с най-различен тон, която трябва да отзвъни така, че да го чуе тази частота, я чуват определен тип хора, определен брой хора. Тоест, тя е предназначена за някого. Аз нямам никакво отношение към това, което минава през мен. Идва от някъде, минава през мен и аз го отзвънявам и някой го чува. Добре, го чуят 10, 200 няма да го чуят, защото не е на тяхната частота. През теб минава много. Аз съм възхитен и уважавам това, но ти пишеш, рисуваш, пееш. Ми да речем, че... Играеш. Дали са ми 4 камбанки да звънкам с тях, това е. Добре. Аз нямам нито вина, нито заслуга. Да, но какво ти дава, когато го правиш? Радост. Ако трябва да... Най-голямата благословия е когато от теб... Понякога, знаеш ли колко е смешно? Понякога, случвало ми се много пъти, безкрайно много пъти ми се случвало, напишеш нещо.
Аз не знам как другите хора пишат, предполагам, тези, с които съм говорила, с близките ми приятели, с които също се занимават с също са камбани. Всички имаме един и същ, по един и същ начин, буквално дежавю. Ти сядаш и пишеш. И то пишеш под диктовка. Ти не го мислиш, ти пишеш. То идва. Тече си, ти го записваш и това е. Аз никога не съм редактирала списък. Случвало ми се, излъгах, случвало ми се 3 или 5 пъти да кажем, да променя някоя дума, защото в последствие, като съм я прочела, ми се е сторило, че на мен по-щастливо ще ме направи, ако еди как си прозвучи. Но това е да кажем, че това е, то не променя смисъла на това, което казвам, защото то променя мелодията, то не променя темата, променя нещо в мелодията, в мелизъм някакъв. В момента, в който изтече от теб, ти даже го забравяш. Аз съм, случвало ми се да чета неща, които аз съм писала, стихове мои, които съм писала, казвам, в много големи кавички, които даже не се сещам, че съм ги писала. По същия начин с картините, които от ноември миналата година, от декември всъщност рисувам. В момента, в който излезе от теб, ти вече го забравяш, защото нещо друго идва, което иска да бъде изказано. И всъщност, това единственото нещо, което ти имаш като остатъчност, е радост. Защото никак не е малко да се научиш да звъниш. Да звъниш чисто. Да не променеш мелодията на онова. На онова. Да не променеш смисъла на думите. Тоест да си, както казва, да си добре темперирано пиян. Аз гледам на себе си като на добре темперирано пиано. Когато върху пианото свири майстор, аз съм сигурна, че пианото е щастливо. Точно така се усещам, като едно пиано под ръцете на майстор. И съм сигурна, освен хората, които не страдат от болезнена суетност, суетата, разбира се, е необходима в някаква степен. Така, да кажем, че аз имам някаква много сериозна съпротива вътрешна срещу суетността. В този ред на мисли и срещу тези безумни закони за авторското право и за авторството изобщо, да не говорим, че ставам свидетел на някакви абсурдни полемики. Само за секунди ще те прекъсна. Плагиатство, а каша съществува. Безкрайната Вселенската информационна банка, нищо, което се е случило, случва се и ще се случва, нито някъде се губи. Това е информация, която не се губи. Тя не изчезва. Ще метна в... И съществува. Ще метна тук, днеска гледах твои снимки, докато подготвях подкаста и видях една снимка, която аз имам абсолютно същата, точно на протестите срещу акта на времето с лепенките на устата. Имам абсолютно същата снимка като теб. Така, и може би някой е плагиат, този, който е снимал тебе или този, който е колажирал мене. Това са такива големи глупости, че просто на мен ми е толкова абсурдно всичко това, че няма как да го израза. И всъщност аз не гледам на себе си като на творец. Никога не съм гледала. Творец е един. Или едно. Или едни. Не знам какво е. Но това, което е съградило всичко това, което ние познаваме като битие, е едно. Аз към него имам, разбира се, имам отношение като негово съзидание. И аз да, разбира се, че съм част от него. И разбира се, че имам гордост като съзидание божествено, да го речем. Но да мислиш, че за това, че ти можеш да пееш, си по-добър от някой, който само рисува, нали разбираш колко е нелепо. Изкуството, за мен единствения смисъл да правиш неща, които наричам изкуство, защото друга думичка нямам, т.е. въплъщението на инсайтите или на вдъхновение. Всяко въплатено вдъхновение има смисъл тогава, когато активира друго вдъхновение. Тогава има смисъл, тогава се върти голямото колело, тогава онова, което наричаме дух, се завърта и увлича и все повече и повече поемат хора. И това, за мен това е най-големия смисъл и всъщност това е, което ме прави най-щастлива. Аз лично винаги... Значи мога да рисувам, според тебе да кажем мога, според пет други няма хабер от рисуване. Виж какво беше с Зуек. Да, знам. Нали сте? Значи до днеска между собствените ми най-близки приятели има вътрешна полемика. Е ли художник Зуека, не е ли художник Зуека?
Мен въобще не ме интересува как ще му кажеш на това, художник ли, баничар ли, как ще му кажеш, въобще не ми е все тая ми е. Въпросът е, че като видя нещо направено от Зуека, т.е. излязло от него, през него, аз искам да правя неща. Това води до една тема, която аз засягам в подкаста си, и това е, че образованието е това, което трябва да научи хората да възприемат изкуството. Дума е това, което ги учи да го виждат, да го разбират, дали книги, картини, театър и така нататък. Но образованието е това, което трябва да даде на хората ключа към разбирането. Този въпрос. Безусловно ще се съгласа с тебе, ако дефинираме кое образование имаш предвид. Ами, аз имам предвид образованието, което получават децата ни. Аз имам предвид това, че образование на сила, както и добро на сила, не можеш да направиш. Единственото нещо е порива на самия човек да се образова. Пайс, тук няма да се съгласа с теб и ще ти кажа защо. Защото като начало, още от нашето детство, тези пориви бяха убивани с лопата. Всяко нещо, което ти се опитваш да направиш, идва един критик и казва: не, това не се прави така, това се прави еди как си. Аз нали за това говоря, за квадратите? А в днешно време е сведено до такава, до такова безумие, че например дори децата да имат желание да чуят класическа музика, да чуят опера, те нямат вече къде да го направят, защото дори по телевизията и по радиото спряха излъчването на това. И за мен това е умишлено. Абсолютно умишлено. Много съм склонна да се съгласа с тебе. И пак ще кажа, значи да, точно така е. Според мен, тук ще ни обвинат и двамата в склонност към доверие в теории такива за конспирации. Конспиративни. Но да, аз имам. Аз гледам на света физически. Лесно ми е лесно ми е по математически начин да наблюдавам света, така да си го обяснявам. Значи, както има плюс, така има и минус. Значи, щом има добри хора, има много кофти копелета и разбира се в голямото цяло по същия начин. Така, естествено, че там където в момента това, което ние наричаме наша планета, за това маничко място, където живее, не говоря, ври и кипи. Във времето и кипенето винаги има смисъл. Това е много хубаво. Когато планетата ври и кипи е много хубаво, това значи нещо предстои да се случва, нещо ново. Да, разрушения, да, проблеми, да, но да, нещо ново, ще дойде нещо ново. Да, вярвам, че има, общо взето има достатъчно заинтересовани хора. Ние свръхнаселихме се като адресна регистрация в Вселената. Твърде много взехме да ставаме. Но като казвам твърде много взехме да ставаме, то не че сме твърде много на Земята, просто твърде много започна да става минус и твърде много да става плюса. И общо взето на планета в един момент ще и писне. Унези, които просто в момента наложиха много по-стегнати квадрати, така да кажа, в образователните системи. Всяко нещо, което се казва система, аз го отхвърлям, ама няма ти казвам как го отхвърлям. За мен системата е нещо, което не е естествено. Естественото е хаос. Ние му викаме хаос и сме решили, че нещо, което е объркано, то не е. Във всяко едно нещо, което е система, още повече създадено от нас система, човечна система, то е пълно с грешки и обикновено не функционира. Образователната такава, най-гнусното нещо, което тя прави, е, че тя формира щампи, мисловни щампи. И всъщност има една българска театроведка, тя почина преди много години, аз лично не я познавам, много задочно след нейната смърт, по някакъв начин имах досег с нея. Тя се казва Вероника Благова. Тази Вероника Благова има една мисъл, която не ми е станала кредо на живеене. Като казвам кредо на живеене, той пак, нали, пак е квадрат, но сега съм от това поколение. На мен е лесно някак да се квадратирам от време. Та Вероника Благова казва: смисъл на това да те има е да постигнеш очертанията си.
Тоест всичкият потенциал, който носиш, да го изпълниш, да го реализираш по всеки целия си потенциал. Аз я вътре в себе си пътувайки, стигна до извода, че смисълът не е само да го достигнеш. Смисълът е да си стигнеш собствените очертания и да ги надхвърлиш. Ако можеш. Ако ти стигне мъгъл. Това е въпрос. Децата идват тука, аз не знам дали си гледам, но те с новите хептен. Той ние не бяхме нали, съвсем с главите си, обаче тези новите са съвсем, те са един, няма такъв потенциал. Това е един, той идва като струя светлина идва. Той е във всички посоки. И те, понеже много се страхуват, тези тъмните, много се страхуват от тази светлина, започват тестова система на образование. Какво може да научи един човек, който се от детството си се научава да полага едни чавки в едни квадратчета, които проверяват една машина с един алгоритъм? Тоест, ти се превръщаш в един алгоритъм от едно духовно същество. В този смисъл аз съм безкрайно съгласна с тебе. Но аз по правило вътре в себе си отхвърлям всяка образователна система. Освен онази, кой ще е този, който ще възпита у детето си в любов към класическата музика? От тебе баба ти беше тази, която... Не само. Не само. Но това е, тръгва от семейството, Еди. Добре. Това тръгва от корените ни, от рода ни тръгва. Добре. И то, ако не намери в социума ни, в средата ни, извън семейната говоря, в настройката някъде, ако не намери отклик, но това, което е достатъчно силно вече и отрастено като филис, то си намира начините. Точно това има предвид. То, ти ще намериш начин да се образоваш в онова, което теб те вълнува, което е стойност за тебе, за ценност на система. Стигаме пак до ценност на система. Точно това има предвид. Примерно Венци Мицов, той, неговите родители нямат нищо общо с изкуството и с музиката. Той сам тръгва по този път, но той го чува, той го вижда. А когато едно дете няма възможност да го чува и да го види, той няма откъде да знае, че това съществува. И те ни докарват да точно до там. В нашата история ги има тези примери. Значи, знаеш колко много хора, които са... Значи, той е роден в село, в много бедно селско семейство, в онези години, в които е имало доста нищета, защото ние не знаем кой е нищета в момента. Нали, ние сме едно свръхпрезадоволено общество. Но имало е времена, в които хората наистина са познавали нищетата в такава същина. И там деца от такава среда, винаги се случва това, което му казвам инсайд, вдъхновение, провидение, както щеш, може се едно е, за едно и също става реч. Тогава, когато на теб пътя ти, посоката ти, изначалната, ти идваш от някъде, вървиш на някъде, тебе изначално ти е зададена посока, ако в рамките на собствения си живот успееш бар да разбереш горе-долу на къде отиваш, да къде да си казваме. Не повечето не успяваме. Но така или иначе, ако ти трябва да срещнеш музиката, ти ще срещнеш. Приятел ли ще те покани на гости, па ще чуеш. Като Владимир Димитров майстора, ще ахнеш пред някаква гледка, па ще искаш да я нарисуваш. Разбираш ли? Във всички случаи, вътрешната ти потребност, нещо да научиш, да разбереш, да тръгнеш в една посока, тя ще се прояви. Да, това ще са единици. Система само пречи. Това ще са единици. Пък аз имам теория, която отстоявам със зъби и ногти буквално, че колкото... човек повече се докосва до изкуството, толкова по-добър става като човек, като личност. И съответно... Безусловно съм съгласна. Единиците, да, ще изкъсят, но масата ще си остане... там няма как да изкъси. И съответно, като няма как да изкъси, това тъл няма да се докосне и до доброто. И ще отива все повече към тъмната страна. Не мога да кажа, че не го харесвам, но чак фен не бих казал. Защото аз много никак не го харесвам. Никак не го харесвам. Сега ще ти кажа защо. Мачната. Еди, когато започнеш да правиш нещо, ти така или иначе започваш да гледаш в тази посока. Щеш или не щеш. Аз рисувам от една година. По някакъв начин баща ми разговаря с мен, така да го кажем. През рисуването баща ми разговаря с мен. Откакто започнах да рисувам, значи
70%, няма да излъжа, може би е по-висок процент, от хората, които аз познавам и са ми приятели покрай писането на поезия и на проза, прорисуваха. Искам да кажа, че не става въпрос за единици. Става въпрос за вдъхновението или онова, което, светлината, която така или иначе, на която ние принадлежим по същия начин, по който принадлежим на брак. Когато тя идва в нас, тя идва на такъв силен тласък, че не може само един човек да поеме това. Погледни децата, погледни мъничките деца, погледни какви неща правят. Тук имам друга теория, тя е много такава. Кажи, дай говорим си. В смисъл, не знам, даже не теория, не е нещо, в което кой знае колко сериозно и сигурно вярвам, но просто мога така да го обясня. Да кажем, че Вселената търси начин все пак да контактува с нас, там, както ще да го наречеш. И в момента живеем в среда, в която визуалното ни възприятие е сведено до предимно до екрани, до през очите. Тоест, не четеме вече толкова. Едно време повече са чели хората, защото това е било начин, основния начин за комуникация извън разговор. В днешно време хората са повече фокусирани върху това да гледат, да възприемат чисто през очите си. И Вселената ни отвръща, като ни паща позиви именно да рисуваме, да предаваме това, което иска тя да каже по един начин, който обществото ни в фазата, в която е, ще го възприеме много по-добре. Аз не виждам нищо лошо в това. Много съм съгласна с това, което казваш, и не виждам нищо лошо в него. Не, аз се казвам, че е лошо, но не казвам и, че е нещо сериозно. Просто аз лично вярвам в съществуването на архитекта и съм убеден, че... Трябва да си напълно луд според мен, за да не вярваш, за да не си сигурен. И съм убеден, че той ни паща от послания по един или по друг. Но даже не е вяра. То няма нищо общо с вярата. Вярата е базирана... Това са просто... То е наука това. Да, така е. Да си мислиш, че ти си единственият най-великият в творението на Вселената, то е толкова нелепо, че... Няма да къде. Абсолютно. Добре, разкажи ми малко за рисуването. Защо акварел точно си избра? Много, това е много... Аз не знам защо акварел. Имам много силно влечение към водата. Може би защото зодията ми е водна. Може би защото край море съм родена. Имам изключително силна връзка с водата, в смисъл такъв. Има хора, които разбират камъка, глината, дървото, има хора, които се разбират с огъня, има хора, които се разбират с въздуха. Аз съм от тези, деца разбират с водата. Водата дава възможност в рисуването, там губиш напълно контрол. Аз по природата си съм човек, който в много голяма част от живота си до сега се е опитвал да държи всичко под контрол. Така властна лелка съм, общо взето. Когато човек иска да променя себе си, трансформациите тръгват отвътре навън и явно някъде в мене нещо се трансформира дълбочинно, за да се откажеш да контролираш нещата и да се оставиш на това, на което казваме живеене, и просто да наблюдаваш с спокойствие и с доверие какво се случва. Рисуването с вода, акварелното рисуване е точно такова рисуване. Тогава, когато имаш някаква идея какво искаш да кажеш, но водата те допълва. И много често, поне на мен така ми се случва, тя го изказва преди тебе. Онова, което ти искаш да изречеш. Имаш една картина, в която аз съм влюбен бухачето. Това, когато видях за първи път, аз въобще не можах да повярвам, че картина. Толкова е реално, толкова е истинско, че дори не смеех да дъхна с телефона, защото аз на телефона си я видях за първи път. Няма да чувство, че ще се разреди. Страхотно е. Акварел определено е най-лесният начин да изразиш. Той е най-трудният, казват тези, които се занимават с рисуване. Аз не съм художник, не познавам правилата на рисуването. Никога не съм се занимавала с рисуване. Просто казвам ти, че това за мен е начин да общувам с баща.
По този начин аз общувам с баща ми. Прорисувах на 40-я ден от кончината на баща ми. Казва, че тогава, нали, да. Онова, енергията ни всъщност изчезна. Връзката се разпадна. Но казва, че тогава, нали, на 40-я ден енергията всъщност тръгва по пътя си. И баща ми, отивайки си, очевидно ми е оставил ми е това. Абсолютно от нищото дойде този порив. Аз нямам обяснение. Но то като с любовта, нали, не мога да обясниш любов, обичаш и той то. Yes. А пък защо, как, какво, изобщо не мога да ти кажа. Безкрайно ме радва да гледам преливането на цветовете. Безкрайно ме радва да гледам как със всеки следващ ден се научавам да пускам контрола, да оставям водата да тече по картината и да се случва това, което трябва да се случи. Още много далече, много далече от това, но вървенето, то, нали, но пак клише, казва, че не е важна целта, важен пътят до нея. Това вървене по този път ми дава такава радост, ме прави толкова щастлива, трудно ми е да обясня. И когато успееш, когато полагайки, нали, всички цветове, в крайна сметка, последната картина, която нарисувах онзи ден, тя е една лодка в едно тъжно рибарско селище. Понякога има неща, които картината ти казва, или това, което си написал, или това, което си скомпозил, та музиката, която се е родила, която е дошла в главата ти, казват повече неща, ти казват повече неща за теб самия, колко ти сам можеш да прецениш. И страшно ме радва, когато, нали, като видя някой това, което си излязло от тебе, и започва да го озвучава, и ти разбираш, че всичко, което си казал, е чуто. И даже ти си чут. И това, аз мисля, че от това да бъдеш чут, да бъдеш разбран от себеподобни, нищо по-щастливо не може да има, нищо по-хубаво не може да ти се случи на този свят. Защото за мен най-важното е обмена на същини помежду ни. Това, което обменяме не на повърхностния слой, на жестовете, на мимиките, на обноските, както казва Сартър, а на нивото на вътрешността ти, на същината ти. Това за мен е събиране на тези двете светлинки. Аз и ти сега си говорим, обменяме някаква информация. Разбира се, че действат най-различни странични фактори, като подкаст, нали, там някъде свети, хора гледат някъде свети и така. Но всъщност най-важното е, че двете светлинки да ги носим аз и ти в себе си, под тези подкасти, под виртуалната връзка, те общуват помежду си. И ако по някакъв начин трябва да завърша целият този разговор, който тръгна от Квовадис, отиваме на там, където ще се срещаме. В същината си. В истинността си, в автентичността си. Научим ли се да го правиме, значи този етап сме го минали. Можем да продължаваме нататък. На къде? Квовадис. Горките хора, горкичките ни българска публика, всичко се сгомоляса и в момента е такава шеметна простотия, че е страшно. Според тебе има ли надежда за възраждане на българската култура, тъй като аз лично смятам, че българската култура е стигнала дъното доста отдавна и някой я натиска да не може да дигне глава. И съответно тази култура според тебе, ако се възроди, ще направи ли по-добър живота на българина? Аз дълбоко не споделям това, че българската култура е стигнала дъното. За мен, гледайки хората, които аз познавам, а и хора, които не познавам, нови хора, появяват се нови хора в нашата култура, които създават, т.е. появяват се камбани, които звънят и аз ги чувам. Разбира се, че в момента то има много важно значение, много голямо значение има акустиката, ако така може да се каже, обществото ни, акустиката на обществото ни. Да, в момента най-вероятно, поради ред причини, може би е нарушена акустиката. Но това по никакъв начин не обесценява стойността на звъна,
на тоновете. Ще се подобри акустиката, в това съм абсолютно сигурна. Може би ще се разруши храма, да кажем, но ще се съгради нов и той ще бъде с една добра акустика, където онова, което в момента се генерира като културен тон, ще бъде чуто. Наблюдавам, интересите ми са такива, че наблюдавам театъра, наблюдавам музиката, наблюдавам словото писаното, наблюдавам рисуването и приложните изкуства и във всичко това, което българско говоря, което наблюдавам, виждам ясна тенденция към не само, че огромен потенциал се реализира, а и много нови ноти звучат в това пространство с лоша акустика. Така, добре. Когато акустиката се подобри, тези ноти ще се чуят и аз съм сигурна, че ще прозвучат едни изключително хармонични акорди, които наистина ти каза дали ще променят хората. Няма изкуство, което не променя духа. Няма такова. Ако е изкуство, ако е наистина слово отгоре, което някъде отзвънява. Много съм позитивна, да не кажа, че съм оптимистична направо, по отношение особено на съвсем младите хора, които се раждат сега. Така е, но държавата в България, държавният апарат по-скоро, защото не държавата като такава, държавният апарат направи така, че българската поговорка музикант къща на храни. Артисти от всякакъв род, музиканти, художници, актьори и така нататък, те почти са стигнали дъното на доходите си. Тоест, аз мисля, че това няма много общо с държавата. Погледни тук какво е, виждаш колко подкрепа ще има. Ще ти кажа защо няма общо с държавата. Гледай се в кръга просто на хората, на хората, които ти познаваш, на твоите приятели. Се огледай и ми кажи колко от тях отиват и с готовност ще дадат ни 50 или 100 лева за един билет. От моите приятели доста, но това моя кръг е, нали, не е... Да, точно това ще ти кажа. Да, от нашите, не ми е хубав пример, защото от нашия кръг, да, разбира се, че е повече хора. Но една голяма част от хората, културата в света никога не е, как се казва, субсидирана от държавата. Тя не, се не поддържа от така наречените... много ме възможно. Но говоря за хора, които за можни хора, които така влагат средства в... Това ми е любимия въпрос към всеки един, който е бил министър на културата в България. Казах го и в един подкаст, нали, вижди като ме видиш и почваш да ме псува, защото знаеш от мига, който ме види, какво е следващото нещо след добър ден, което ще му кажа, а то е какво правим с закона за меценатството в България. Защото нямаме. Защото ние, за разлика от всички европейски държави, нямаме възможност да подкрепяме изкуството. Нямаме закон за меценатството. Аз имам отговор на това. Само секунда. Мен е ясно, държавата не е длъжна да има пазарен принцип, държавата е длъжна да дава пари за изкуството толкова, доколкото то да бъде достъпно за подрастващото поколение, поне според мен, въпреки че тя и това не прави, нали, имаме примери за това няколко, но би трябвало да улесни възможността на хората, които имат финансова възможност и имат желание да подкрепят изкуството. Естествено, това става чрез намаляване на данъци и така нататък, нали, за да има смисъл да се прави, но ние нямаме никакъв закон в това отношение в България. Никакъв. Напротив, едва ли не хората, ако ти дадат пари, после трябва да счетоводителите им се побъркват, за да се чудят как да ги осчетоводят тия пари. И става още по-сложно. Аз искам да попитам какво трябва да се очаква от една държава, защото за мен държавата това е... ще изляза от темата. Това е друга тема, да. Смисля си, че много скоро ще дойде времето, когато държавата, така която я познаваме, няма да съществува. Защото този така наречен обществен договор, аз на времето бях писал един текст, бях писал за това, че никак не съм склонна да участвам в обществен договор, в който аз не съм страна. Така. Този обществен договор, мисля, че много скоро това, да? Даже мисля, че ние с тебе ще бъдем свидетели на това време. Това е лекия уклон към анархията, който има горе-долу всеки човек, всеки занимава с някакво изкуство. Но какво да очакваш от една държава, чието представителство специално на територията на нашата страна е от 44-та година насам, миналия век. Дойдохме си на думата. От 44-та година насам до днешна дата,
без изключение, е от хора, които са индиферентни към духовност. Доведохме си на думата. Изкуството е функция на духовността. Ако ти нямаш такъв файл в системата си, как да стане? Добре, ама ние още от това начало. Аз нищо не чакам, нищо не искам и заради това не обвинявам държавата, защото никой, включително и държавата, не може да даде повече от 100%. Тя има едни 100%. Сега, едни 100% може да са такива, едни 100% да са такива, нали? Но ти повече от 100% не може да дадеш. Какво да даде тази държава? Какво тя има? Тя има едни несретни хорица управленци, избирани от несретни хорица избиратели, по несретни критерии, защото даже при отсъствие на критерии, може да се каже. Отделно от това, 90% от управленския апарат е от хора, които, чиято цел не е съзидание, градивност, нещо да направят, а е нещо на някого в услуга да бъдат. Кой този някого няма да дефинирам, защото първо, че не ми е по силите, второ, че никакъв интерес няма. Баба ми... Ти ме политична, както следваща камена, нарича, аз наистина нямам никакъв интерес. Баба ми лека и пръст казваше, че всички политици в България от 44-та насам са подай гъс. Баба ти беше много мъдра жена. Благодаря. Много мъдра жена. Отделно от това какъв човек беше. Но мисълта ми е, че аз нямам очаквания от тази държава, но имам очаквания от хората, които имат мисъл, имат произход, образование и обноски, и имат качества и възможности да инициират някакви стъпки, някакъв вътре в себе си да намерят някакъв порив. И между другото, те го правят. Много, птичичко, много. Искам да ти кажа, че една голяма част от културните събития, които в нашата страна в момента са факт, са благодарение на така нареченото спомоществователство, не спонсорство, което е някакъв вид меценатство. Да, много дребничко. Да, много, много така на яма казваха, нали, на кръпка. На кръпки. Но все пак е, нали, нещо. Все повече започват да стават хората, обикновените хора, които инвестират в култура. Да си купят книга, да помогнат за издаване на книга, да си купят картина, да помогнат за направяне на изложба, да отидат на концерт, да подпомагат някое дете с даровито. Много такива хора има. Но то не става изведнъж еди. От 44-та до сега е мен, да не кажа голяма дума, 80 години. 80 години, как се казваше това, нали, на шаяч на правда, която и към днешна дата е такава. Нищо, че е лустросана, нали, с настройка. Пак се връщаме към произхода. Произходът е важен. Аз не вярвам в притчата за Мойсей. Трябва да се изредят поколенията, които са необходими. Ние трябва да си отидем. Няма как. Казват хората, са стари курви, нов бърдак не се прави. Докато не си отидат старите курви, няма как да стане нов бърдак. В предния си епизод говорим с Пепа именно за това. Значи, имало е законопроект за подпомагане на млади таланти. Тоест, когато един човек, който определено показва, появи в някаква област, да бъде финансиран с ваучер за това да му се купи картина, музикална плоча, книга. Нали, не говорим за големи пари, но нещо, няколко деца, т.е. като натрупаш сумата всъщност, обаче тя не е вече малка. И не е приет този законопроект, като една от причините е, че е започнал спора, а как ще го осребряваме? Защо не се купува точно от там? А защо трябва да се купува от друго място? Най-добре е от тук от нашите хора да го купиме. И така. Това ти казваш е много гнусно. Еми, така но, е. Но той е абсолютно закономерно и ще кажа защо. Аз съм против такъв закон. По-скоро държавата трябва да се ангажира с това да показва. Показва, говорим, че информация, времето на информацията. Ако ти дадеш трибуна, Хайд парк, на всички онези камбани, знаме на мира, оставиш камбаните да звънят. До онези камбани, които казват нещо, ще отидат тези, които трябва. Кой точно финансира ЗУЕК? Зуека продава всяка картина, която си. Ами не точно така. Зуека имаше доста сериозен гръб. Ева на Маги, нали? Защото това е неговия гръб. Маги няма общо с рисуването на Зуека. Така е, от една страна. Просто Маги тази на Зуека, тази трибуна.
Еми, той това не е прави, малко. Да се знае Зуека. Да, и Зуека през всичките тези години не е бил гладен. В смисъл, аз го познавам лично от времето, когато наистина нямаше нищо. И след това, дали знаем, че... Аз дълбоко не мисля, че хората, защото не заслужава. Аз са гладни. Ама те повечето артисти, творци и всяки, както се ги наричи в България, са гладни. По-голямата част от тях са гладни. По-голямата част от тях се принуждават да работят нещо друго или да пишат и да говорят нещо, което някой им казва. Значи, ако ти се налага да работиш нещо друго, за да се издържаш, и ако не можеш да се издържаш с изкуството, което правиш, това значи, че си като мене. Не си художник, ти си един лаик, който... Аз не съм художник, аз работя като рецепционист в един хотел. Дохода ми основният идва от тази ми работа. И аз се забавлявам с рисуване и това ми доставя радост на мене, доставя понякога радост и на други хора, онези, на които доставят радост, купуват мои картини. Да, добре, обаче... Ти си художник, който иска да се... Си художник, т.е. това ти е професията на тебе. И ти не можеш да се изхранваш с това, значи трябва да помислиш за това колко хора ти чуват камбаната. Да, да, ама за да я чуят тази камбана, именно аз смятам, че самата държава трябва да ти даде платформата. А държавата трябва да даде шанс на абсолютно всичко. И на мен, и аз искам, и на мен държавата да ми даде шанс, да аз съм художник, нали? Шанс, не пари. Шанс. Ти го казваш сама. Може ми даде шанс. Аз си показвам собствените си картини, ги показвам на собствената си стена в социалната мрежа, където съм избрала един кръг от хора, които да ме гледат. Кой да ти даде шанс? Кой да изживее твоя живот? Кой да вземе твоя авантаж? Добре, може ти си този, който трябва да направи нещо от себе си. Държавата ли ще трябва да направи нещо? Не се изразих правилно, може би. Аз съм много за свободната търговия и за това, че всеки сам трябва да си намери пътя. Разбира се, че така. Говоря за това, че шанса, който трябва да получиш, е шанса да можеш да учиш това нещо още от малък. Шанса да има къде да си показват тези неща. Не може само интернет да е мястото. Нали? Съгласи се. Касиано, шанса да има кой да те оцени, да те види, защото в днешно време повечето български деца въобще опера, изложба. Дали, те са встъпвали в изложба на зала. Това е, те нямат интереса. Ето за този шанс ти говоря. Не държавата да ти помогне финансово или по някакъв начин. А те си правят един комитети на артистите, комитети на художниците. Деца, които са в традиция да ходят да гледат изложби, знаят какво е изложба. Да, бе, човек, обаче в колко български града има изложбени зали, има опера, има театър? В колко? Даже в Нови пазар има. Ма Нови пазар не е малък град. Един от малките. Ага. Но в Созопол има 4000 души. Созопол не можеш да ми сложиш като представителна извадка. Даже сега. Аполония има в Созопол. Служи ми представителна извадка, после там беше извиня, че го давам или Пеп, пример. Или ми служи Пазарджик, ако щеш. Пазарджик също не е малък град. Значи хората просто вече нямат интерес да ходят. До там е доведено нищо. И мен това е нещо, което аз... Къде виждаш ролята на държавата в това? Виждаме в това. Къде да виждаш ролята на държавата тогава, когато хората... Всъщност, защо така разделяме ние държавата, като ние отгоре и хората? Кое е държавата да е? Така, държавата са хората. Ясно, тази тема няма да я обсъждаме. Правилното не трябва да ги разделяме, но добре е управляващата класа. Нали, по-правилно ще се изразя. Управляващата класа, освен да се грижи за собственото си благосъстояние, нивото е толкова са и 100%. На нашата управляваща класа това са и 100%. И така е. Именно и това е проблем. Според мен трябва да влезат хора, които имат отношение към културата и към изкуството, защото по този начин ще се почисти тази управляваща класа. Ще влезат едни хора, които са готови да направят нещо в името на другите. Нали си чел Смирнески? Да. Приказка за стълбата. Да. Във Варна, в момента, имаше общински избор. Mm-hmm. И във Варна, за радост на всички, едно младо, на първи поглед аз не го познавам лично, познавам баща му, и то така познавам го, имам така наблюдение върху него, така. Това момче стана кмет, за радост на всички. Той, Бяла Врана, общо взето, със стъпването си на кметския пост, всяка сутрин и всяка вечер прави на стената си във Фейсбук, кметската стена във Фейсбук на град Варна, прави сводка на деня, какво през този ден е направено. И хората, разбира се, че има такива, които ще плюят, има такива, дето са се родили за да плюят, те ще плюят докато умрат. Но хората, гледам реакцията на жителите на Варна. Хората все пак, значи, там имаме една тотално сринато доверие в кметската институция в този град. Тотално. И гледам как
Даже то не е камъче по камъче, защото камъче не е остана. Песъчинка по песъчинка. Това момче се опитва да, нали, да строи количка. Не знам до къде ще му стигнат силите и дали ще му стигне характер, защото той дупе се иска. Нали? За, още, зато, да. За политиката във всички случаи се иска дупе, дали да стискаш, дали да задува, да, да. Но се иска дупе. Не знам до къде ще му стигне и дали. Но виждам с какво тръгва. Нямам търпение да мине този 4 годишен мандат, или 5, там не знам, не съм веща, за да видя какъв ще стане този Благомир Коцев на петата година от мандата си. Защото няма как да вриш в каца лайна и да излезеш с бял костюм. Да ме извинят зрителите ти за зловерния език. Не, въобще го уверен, това е така. Когато всичко това, което ние наричаме политика и на което квинтесенцията му е така наречената държавност, е една голяма каца с екскременти. Защото, именно поради тази причина, за която казах, че това е един договор, в който, нали, обществен договор, в който обществото не се взима участие. И там има една пеня, му вих шепалът, да се запенила отгоре, та пенята отгоре, тя дава тон за песен. А пенята, за съжаление, е обикновено, нали, като заври нещо, отгоре излиза онои, което трябва да се препени. Аз от тази държава нищо не очаквам, Еди, и може би поради тази причина нямам никакъв негатив към нея, нямам отношение към нея, но имам очаквания и отношение към хората, извън проявата им като държавност, като човешката им проява, да искат да направят нещо от себе си, от децата си, от мястото, където живеят. Защото оттам тръгва да ти да едноликаме държава. В Германия, знаеш, никой не казва, аз плащам данъци, да ми чистят улицата, няма да я чистя аз. Германия, като дойде зима, знаеш, излизат едни лелки, читковци, дечица, за сени лопати и рин. Да. Ясърин. Така е. Като искаш да ти е чистичко, ринеш майна. Това е положението. А да търсим някъде някой, извън някой там отговорен, ние някак не знаем защо все се опитваме да прехвърлим топката на отговорността някъде другаде. Хубаво наследство от социализма. Когато времето на личната безотговорност. Изключително интересен събеседник си, мога да говоря с часове с тебе. Аз обаче трябва да рисувам. Да, и аз ще трябва да свърша някакви неща. Много ти благодаря за този разговор. В крайна сметка, заключението от него е на къде ще отиваме, според теб. Към човешкото в себе си. Дай Боже да си права. Да по-скоро да го видим това. Към човешко в себе си и към общуването, автентичното общуване един с друг. Много ти благодаря за отделеното време и за този разговор. Беше изключително удоволствие. Надявам се не само в подкаста да си продължим да си говорим. Здраве и добро и за хората, които ти следят подкаста. Благодаря ти, Парис. Желая ти спокойна вечер. Чао, ще се чуваме. Чао. Приятели, епизодът с Парис беше изключително интересен. Много дълго се чудех как да отрежа 40 минути, които да пусна в YouTube, но за съжаление не успях. Всичко беше толкова ангажиращо, толкова топло, толкова истинско, че просто не можах да реша къде точно да отрежа клипа и кои части да премахна. Затова ще пусна целият клип в YouTube, насладете му се, споделете го, сигурен съм, че разговорът ще е интересен за вас, а и за много ваши приятели. Не забравяйте да натиснете бутона лайк и да се абонирате за подкаста. До скоро!